Тренировките са много усилия, много лишения, много болка, много труд и много воля. Борбата с себе си е много сериозна и който не е готов, изобщо не се захваща. Преди матча се усеща, нали, адреналин, който мисля, че така пак при мен е в едни граници, които аз ръковода и гледам да насоча тази цялата енергия, всичкото това превъзбуждане в удара срещу противника. Даже някой път треньорите са ми казвали, че съм прекалено спокоен, дори на ринга, което нали, също трябва да се държи в някакви граници, за да мога да не излезеш, нали, почти заспал, нали, на ринга. И това се е случвало. Започвам чак от втори, трети, четвърти рунд. Давам възможност на противника малко да се поумори, да се обезкуражи. С всеки противник тръгвам по различен начин. Ако видя, че противника е прекалено безопасен и няма какво толкова да направи, не виждам смисъл да чакам и не виждам смисъл да го бавя. Не гледам да го мъча много, макар че по-скоро обичам да ги малтретирам на ринга, не да ги нокаутирам. Приятелите са до мене, брат ми, хората, които са около мене в живота ми. Нищо не е случайно. И от всичките тия хора аз черпа енергия, черпа опит. Но още един път ще кажа, че е много важно това как си анализирал нещата, за да мога да вземеш поука от всяко едно нещо, което ти се случва дори и в живота, не само на ринга. Защото всички сме хора и всички грешиме, само че някои грешат, някои преди да сгрешат се усещат, някои се усещат като сгрешат, а някои дори като са сгрешили не могат да се усетят. Аз гледам да се усета една идея преди да сгреша, но въпреки всичко някой път съм се усещал след като съм сгрешил или просто не мога да кажа, че е грешка, просто след като се е случило дадено нещо се усещам, че не съм го направил правилно и просто не съм му дообърнал внимание. Във всяко едно решение и всяко едно движение, което правя в живота, винаги първо почвам от себе си и след това почвам да търся във всеки един спорт, всеки един проблем. Първо гледам дали нещо аз не съм и тогава, когато се убеда, че при мен от към моя страна всичко е окей, тогава вече мога да кажа и да коригирам другите или да взема дадена позиция и теза. Естествено, човек трябва да направи много, за да бъде нещо. Колко е трудно само човек да бъде човек, ако се замислиш. Какво остава да си нещо много повече от обикновен човек.